Това е Клаудия от Милано. Тя замества секретарка, излязла в майчинство. Марек е поляк. Той приключва 3-седмично назначение като компютърен програмист. В Обединеното кралство след дълъг период без работа, Андрю е започнал да работи на строителен обект преди няколко месеца. Тези трима европейци си приличат по едно нещо. Те са наети чрез агенции за временна заетост. В наши дни милиони европейци работят чрез този гъвкав вид на заетост. Клаудия, Марек и Андрю имат общо притеснение. Дали ще трябва да работят при по-неблагоприятни условия, отколкото ако бяха наети за същата работа директно от компаниите? Отговорът е не. Европейски закон, защитаващ наети чрез агенции за временна заетост работници, им дава право на равно третиране. Предоставя им същите права и работни условия, като на техните колеги, които са наети директно от компаниите. Това важи за заплащането, продължителността на работното време, почивките в работно време, периодите за почивка, отпуските и мерките срещу дискриминация. Наетите чрез агенции работници имат същите нужди като на всеки друг персонал, затова те трябва да имат достъп до общите помещения, като столове за хранене, места за грижи за деца и транспортни услуги наравно с техните колеги. Достъпът им до обучение също трябва да се подобри. На работниците трябва да се предоставя възможност да намерят постоянна работа, затова те трябва да бъдат информирани за всякакви свободни работни места в компанията, където работят. В някои държави представителите на работодателите и работниците договарят условията на труд и заетост на наетите чрез агенции работници, като винаги трябва да се осигурява цялостна защита. Разбира се, всяка държава от Европейския съюз има свои собствени закони. Европейското законодателство определя общите права, които да се прилагат. По-добра защита за наетите чрез агенции работници, по-голяма гъвкавост за компаниите –